Защото мечето 2-3 го правих. Should have known! Много грозно. I'm gonna let it! She's got отзад. Примерно. She's got отпред. И това отзад. She's got the jack. И цяла вечер she's got отзад. Ей, ти се разкажа, брат! Правите проблеми. Само с лявата ръка може да отидеш. Мене ме е правил дефекти за са. Задясно. Кое е за дясно? Така беше по него, като видиш дясната няма това, само в лявата. Аз нямам никакъв проблем за са.